На 22 юли църквата почита паметта на света равноапостол на мироносица Мария Магдалена. Нейното житие разказва, че когато Исус Христос ходил по Галилея и извършвал чудеса, към него пристъпила жена на име Мария Магдалена и го помолила за помощ. Господ изгонил от нея 7 бесове и напълно я изцерил от болестта. От тогава благодарната Мария служила непрестанно на Господа, слушала Неговото учение и вървяла след Него до Неговата кръстна смърт. Света Мария Магдалена народът тачи като сестра на свети Илия. На нея се приписва първият възглас «Христос възкресе». Името Магдалена произхожда от иврит и означава колоната на рибарите. Днес имен ден празнуват всички с имената Магдалена, Магда, Маглена, Миглена, Малена и техните производни. Честит празник!